Ами това е Audi А6, 2011 година. Много е бързо, стегнато, голям вървеж. Да, това и аз мога да го кажа. Кажи ми сега за мотора. Ами това е тройка Quattro. Колко конски се ли каза? 300-350 коня почти. 30, 30 и 50. 300-350 коня. Добре, добре. Минавате ли ги BMW-тата? Минаваме ги как? Коя ти е любимата марка автомобили? Ами по принцип BMW. Ти имаш ли BMW? Да, ето. Добре, а коя марка автомобили не харесваш? Шкода. Защо Шкода? Ами не вървят. Имаш ли спрядалка? Да, ето. Тя какво кара? Тя кара BMW. Твоята кола? Да. Да. Добре, Има ли си собствена кола? Не. А каква кола трябва да кара тя, ако не е BMW? Порше. Аз ти давам този флаер от Xenon и LED Center, където можеш да дойдеш и да си закупиш LED и Xenon кружки. Също така, с този флаер можем да регулираме твоите фарове абсолютно безплатно.